Ставаш тогава на Берое след тази първа контрола в Турция, на път, както се казва. Господин Хубчев, впечатленията ви първо? Тя беше една от последните контроли, в които влезахме уморени в матча. Мисля, че след този дълъг път и старанието, което всички показаха, беше добро. Но има много да изглаждаме, много технически грешки. От тук нататък ни предстои само работа за бързина и повратливост, и то много работа. Предполагам, на това ще наблегнете в Алания. Да, най-вече на това и на няколко тактически схеми. Разбира се, обръщаме внимание на особено на първата контрола, тъй като тя е много престижна и много отговорна. Така, имаше доста единоборства, има една принудителна, две даже смени. Състоянието така в отбора какво е? Значи, ако трябва да бъдем честни, наистина имаше единоборства, обаче бяха в рамките на позволеното. Нали, случват се такива удари, но ние сме приятно изненадани от поведението на противника. Мисля, че ние не отстъпихме в този аспект от играта, сме добре. Но пъргавина и бързина много има да работим още. Добре, благодаря ви.